И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Фриз TV, тук с мен е МОБГ. Кажи да си. Здравейте. Тук България... Ако виж... Да, Българиан Крафт. Играем. В момента сме се развили. Чайте да ви покажем първо къщата, после ще ходим в мината. И ще направя нещо като ревю, но това ще е по-нататък. Тук една къщичка се направихме, ще има ферми, ще направя епизод за тия ферми. Тук хубаво, Да, ще бъдем фермери. Да, хубаво, че сървър е тук с привиди табелки. Ние марзина да се направим резиденция. Това всичко е правено от MOBG. Тук само вътрешен дизайн от мене. И тук малко от MOBG. И да ходим да майнваме. Към мината. Да. Те. Торчове зели. Да, 30. Ма всеки да си купае, смисъл от една страна. Пушнете едно, да. Да, и така стана. Чай всъщност. О, дай да слизаме надолу. А, да. Ролбак. Чекай. Кол намерих. Ого, нажимай, бе. О, не мен. Кое? Малко лагва. Не знам що. Малко. На мен ми вари с 60 FPS. Супер. Не се оплаквам. Тук колко кола е. И така. Аре бе. Гледай, човек, то при мен не спира. Ама не действаха би кирката само за кол, човек. Смисъл. О, пещера! Пещера, Да ходим да експлорираме кирки. Първата ни пещера в този сървър. Да увековечим този момент. И преусещам, че ще сме пълни с кол. MOBG, ела при мен. Идвам. Че съм... О! Чакай. Само гледай колко кол. Май да тръгна от другата страна, че тук нещо не ми вдъхва доверие. И на мен човек. Лата. Какво откри? Какво открих? Според тебе. Но тук няма да има диаманти, 40 лева. О, намерих айран. Взимай. И аз намерих айран. Само едно айран. Това е добро начало, като оцеляването ни, нали, свързано с оцеляването ни в Българиан Крафт, не мога да му запомня името. Това, нали, сега, трябва да го запушаме той нещо тук. Арбе. Се наям. Има фри храна обаче. Мисля, това е якото. Сега ще угасне. Да, тук ни спря направо. Аз тук обирам кола, защото... Добре. Ти имаш здрава кирка. Аз нямам. Ползвам от къбостона. Кирката. Мали и толкова не се спира. Човек, мисъл, не дей прекалено много да взимаш. Ще се пристрастиш към него. Ще взимам колкото има. Колкото трябва. Тук това е... 52 вече имам. Ще се скучен епизод. Първия беше фейл, ма го качихай. От мен да мине. Човек, аз се изгубих. Тук лавичка виждам. Аз се изгубих, бе, човек. Изгубих се направо. Мали, тук... Ето те, аз те намерих. Надолу слизал ли си? Къде, бе? Не. Слизал съм. Не, няма нищо, връщай се. Слизал съм, той имаше лава. Няма нищо. Те пробак. Къде е другата кирка да е това? Добре, да има холмайн. Аз ще имам 6 айран за сега. Ще има холмайн. Още кол човек.
от твоята страна. Веднага ще обере кола. О, лапис селендури има. Селендури. Давай. Лапис селендури. О, какъвто робак е, човек. Това Да, има сервера. робак на злата, човек. Аз ям ябълката вечно. А, да. Това много яко. Маняки са. За щастие намерих айран за айран кирка. Ей! Ма ще чакам това да ми свърши. Така. Поредния скучен епизод. Симо БГ. Може да има епизодче на Лига на ботове. Защото си... Да. Не, на нормал къде? Това е друго нещо. Сами върви. Що е? Какво става? Вей, Бедрок. Кога аз копая, бе? Аз си Ти копам. къде отида, бе? Аз на поразия си копая, човек. Аз чакам да ми свърши кирката. Аз съм още на 22 левел, ти си вече на бедрока. Аз съм на Diamond левел. Добре, аз се сайдвам, бирам тук кола. Аз съм вече 5 левел почти. Ето 5. Страхотно. Така, лазурит. Да, Взимам, за да го продаме. с айран кирка. Не, с стон става. С стони стани. Става. То верно там не стигна до бедрока, добре. Аз на Diamond левел копая. Коста. Това не ми трябва вече. Айран! Взимай. Ой, при мен е айран. О, редстоун. Значи сме близко до лава. Още редстоун. Ти с айран кирка ли си? Да. Ми да. Батята пъка. Що ти скоси? С кабел кирка е. Ти това не можеш да го изкопаш с кабел. Редстоун, ли? Да. Знам. Отивам до холм. Чакай, първо да сетна холма. Лата трябва да си такова чата. Аре, готово. Само ми дай малко торчо, бе. Имам 25, ето чакай, къде си? Къде отива, човек? Ето ме. Ти 25 торча. Чай. Аз 25, 13. Чакай. Чакай, преди да отидеш натам, вземи това. Сет холм, майн. Чакай. Вземи тези неща и ги качи там. Да ги изпика. Фоня чест дет не е приветнат. Да. Ох, ще направя още такива точки. Чест. Добре. Още редстоун. Тън. Още редстоун. Колко кове, лут? Сори, човек, ама са вече повече кол няма да взимам. Чеко, трябваш да пика да айрана. Аз направя човек. Ей, я ми направи една стоун кирка, че ми свърши. Ще направя айран кирка. Не стоун кирка, извинявай, моля се. Да, там ако имаме айран, прави. Имаме айран, много ясно. Чай се изпразна тук. Така. Моли се да намеря диаманти. Тъй. Имаме 2 стака и 50 торча. Да взем ли кол? Не взимай. Защото аз този стак го изхъбих. Добре. О, айран до кол. Да. Една айран кирка, готова. Втора айран кирка, правя.
Така. Готова. Айде, аз вече съм 10-то ниво. Айрон кирките са ни готови. Home mine. Аре, Чакай, къде си? Ела ти дам кирката, дай. Ела ти дам и торчовите. Ето. За тебе. Да, ти за себе си имаш ли? Дай един слак имам. Аре, давай. Чая забравя си изключа чата. Защото не ми трябва. Да имат ли ли купам, да? Още рестон. Още кол. Левелче от рестон. Аз съм вече 10-то ниво. При тебе също ще има много кол, така че ако искаш и ти го вземи. Тук се слинка, О, да. Има бая. Ще го взема. Вземи го целия. Аре бе, диаманти, искам диаманти. Редстоун. Що има рестон, значи има и диаманти. И лава. Айрон. Али колко много редстоун. Не толкова са много, бе. Колко айрон е луд. Аз се напълних с айрон, Не съм се напълнил 6 айрон. Аре бе, искам диаманти. Искаш, ама... Чувам лава. Окей. Внимателно. Аз съм клекнал. Що? Да не вземе лавата да ми изкочи пред мен. Той я ще локна. О, диаманти! О, я! Диаманти! Чакай, аз ги скупая. 1, 2. Сори. 3, 4. 4. За 2 меча. Що можеш? Не да си ги събираме, смисъл такъв. Да, трябва да са в някой честа. В твой чест. Защото оня дет не е приветнат. Не ми се струва, че ще издържат тя диаманти, защото някой може да награби. Изчакай ме малко. The first diamonds. Да, алелуя. Първите ни диаманти. А защо при мен само се пада тъпия редстоун? Не знам, че са. Не, само на редстоун. Аз вече имам няколко стака. Като видях диамантите, направо ми стана хубаво на коремчето. Не. Не, че игра по цял ден Майнкрафт, но сега се съгласих да поиграя малко. Още редстоун. Това е много тъпо. И аз само бъдрям на редстоун, човек. Айрон. Едната керка ми се щупи. Ти още една ли мъжа наглец? Еми да, ти нали ми даде. Аз знаеш колко малко е. Чак керката моята айрона се изхъби. И на кой левел сме? Левел 11. Толкова. Точно колкото за диаманти. До мене чувам лава, така че... Огледаш се за диаманти. Трябва да покопая. Аз съм лук. Рестонче да свети малко. Опа, не извинявай. Здраве. Пак се срещаме. Маре, човек. Тук по принцип трябва да се изкопава дърта, защото около дърта може да има познай ко. Диманти.
Аре да продължаваме. Не. А, А, what? Тук някой човек се това сме попал в- ние. Не сме ние, чуват се. А, Айрон, взимай. едно ниво нагоре, така. Ти кое ниво си? Айде. Ще купа сърчичка. Чакай, кит. Опа. Не, аз пък трябва да си включи чата и аз викам коста, бе. Добре, аз продължавам. Да. Кирчицата. Моята велика кирка. Да си изключа чата. Да си купа с моята кирка. Още редстоун. Чакай, идвам малко така. Ой, коста, човек. Чай, че горе има още. Гледай. От тук цяло По левел пасище. 16, почти 17. Ниво аз съм 3, че. Ти тук изкопа 2 стака кол. Как няма? Пещерка. Грава. Пещер... Това не смени, човек. Това не смени. Извинявам, не смени. Да, това не сме ние. Най-вероятно. Имаме Мръдни. 5 стака такова. Кабоство. 6 даже. Ко ще ги правим, човек? Ко ще ги правим? Чакай кабоство. Аз ще продължа още 10 минутки клипа. Айде бе, искам И още ще диаманти. гледате само купане общо взето. Взимай, айран. Едно айранче. На мен Клякай, чувам лава. Чувам лава, клякай. Взимай, човек, злато има лут. Ти злато как ще попуснеш, бе? Лава ли? М? Лава ли? А, не, торч. Вече можеш да се изправиш. Да, знам. Аз искам, може би, до някаква пещера да стигнем. Там се... Не се така напред. Хоп, хоп, хоп. От... По-бързашка кирка. Не намери ли? Още кол. И събра до кола диаманти. Ма да. Още кол. Страхотно. Дай, ако имаш нещо айран и там още глупости, давай ги, защото ще ходя да си правя айран кирка. Окей, напърна е на мене. 13 айран, ето. Колко са общо айрана? 22. Браво, Аз ще направя още една кирка, човек. И на мене ме направи. Ще направя още една печка, да исках да кажа. В печката има. Да знаеш. Печката има Добре. такова. Аз викам да спирам епизода, човек. Ти ко мислиш? Добре, ама да го свършиме. Да. Така. Много ми се спи, човек. Ма няма лягам. Злато. Едва да го свършваме, че ми е писано направо. Така. Идва. Идвам. Аре, къде си? Много така път. Аре. И така. Това ще е всичко от мен. И
Я му кажи чао на YouTube. Чао! Е.